Здравейте! Днес нашето предаване е посветено на годишнината от рождението на Апостолът на свободата Васил Левски. Гост в студиото ни е професор Пламен Митев от Историческия факултет на Софийския университет. Здравейте! Здравейте! Поканихме ви днес в нашето студио, защото не искаме толкова да говорим за историческата съдба, за биографията на Левски. Вие сте водещ историограф за периода, но ми се иска по-философско измерение да поговорим за апостола. И това е една любопитна гледна точка, защото наистина Левски е по-познат като биография политическа, революционна, отколкото образа на Левски като душевност, като един жив човек, който има своите моменти на подем, своите периоди на съмнение. Тоест, човешкият образ на Левски е по-слабо познат и наистина тази тема смятам, че ще бъде доста любопитно за вашите зрители. Но, разбира се, вие, ако в вашите изследвания или съответно сте прочели нещо ново за Левски, което все още не знаем, моля ви да ни го споделите. Трудно е да се напише нещо ново за Левски, защото фактите, с които борави професионалната гилдия, не са се увеличили кой знае колко много. Пък и няма нови документални източници, въз основа на които да реконструираме нещо ново, нещо различно. По-скоро, последните години в публичното пространство се появиха твърде много измислици, премислици, както аз изразявам пред студентите, свързани с името на апостола, и смятам, че е крайно време сериозната историческа наука да даде категоричен отпор на всички тези мистериозни тълкования, свързани с това бил ли е масон, не ли бил масон, има ли незаконна дъщеря, учил ли е гримьорство, този тип ини пикантерии, които не да, са нормални. Да, ние ще направим опит да избягаме по всички положения от това, да. Нещо много сериозно, свързано с биографията на апостола последните години. Не е. Добре, нека да започнем с малко по-въобщаващ въпрос и след това ще вървим по образа на Левски нататък. Какво е Левски за българския народ? Най-великият българ, както едно телевизионно предаване го определи, но за мен Левски е едно от най-светите имена в нашата национална история и това не е случайно, защото по някакъв начин със своите идеи и със своя житейски път Левски показва как трябва да се борим за една национална кауза. Каузата на Левски е свободна, независима, силна, единна България, ако мога така да обобщя неговите идейно-политически завети. Това е един идеал, който винаги ще бъде в очите на българи на свят. И в този смисъл личността на Левски, свързвайки го с този идеал, разбира се, ще бъде нещо много свято. Аз не вярвам да има някога поколение българи, което да не прояви интерес към Левски, което да не върви след заветите на Левски, да не изповяда идеите на Левски. В този смисъл той наистина е един от най-великите българи. Добре, в какво се състои тази уникалност на Левски? Защо той е уникален? Защото имаме едно уникално съчетаване на много качества. И на качества, свързани с това, което се изисква от един революционер. Смелост, себеотрицание, последователност, решителност и така нататък. Това са все качества, които всеки революционер трябва да притежава. Но освен тези качества, Левски притежава и много силна човещина. И тази човещина до голяма степен се дължи на това християнско начало, което ние можем да открием в ранните години, когато той се свързва с възможността да поеме по пътя на монашество. За Васил Левски като малък знаем твърде малко. Това, че се е родил в този дом, че е прекарал тук своето детство сред своите братя и сестри. Тук в тази крайна махала на Карлово минават детските години на Васил Левски. Той става ученик тук в взаимното училище. Посещава уроци и при известния карловски просветен деец Райно Попович,
при който учат не само карловчета, но и много българи от различни краища, какъвто е и Георги Раковски, какъвто е Гаврил Кръстевич, каквито са и достойни българи, които не са революционери, но са достатъчно също българи, като и Евлогий Христо Георгиев и още много. Та Васил Левски е възпитаник, можем да кажем, и на Райно Попович. Не, че е посещавал училището, но той е вземал специални уроци при него по църковно пеене и така той също попада в влиянието на Райно Попович. А Свети-Николското класно училище в Стара Загора също слага своя отпечатък. Там той продължава учението си, започнато тук в Карлово. А там, сред старозагорските ученици, при старозагорските учители, той продължава да навлиза в света на познанието. А интересен момент е там, че той завършва и курс за свещеници. И от тогава са първите негови богословски записки, които са оцеляли. Може ли да се раздели дякона от апостола, революционера от свещеника? Формално погледнато, да. Има ли диференциация? Имаме такава? И ни ясно очертани периоди в неговия житейски път, когато той първо учи в Стара Загора в курса за подготовка на свещеници, след това, следвайки съветите на своя войчо Василий, приема монашеството в Сопотския манастир и идва онзи решителен момент 1862 март месец, когато той решава да тръгне към Белград, за да се включи в първата българска легия. Така че формално погледнато можем да разграничим един период, в който Левски е много свързан с духовенството, с българската църква и след този момент, когато той се отдава изцяло на борбата за освобождение на България. Но един такъв подход е много така краен, несериозен, защото във всички следващи години ние ще видим и в мисленето, и в словото, и в поведението на Левски, онова християнско начало, което той е освоил, бидейки в православната църква. Сега се сещам за писмата на Левски, когато се сложат от едната страна писмата на Левски, от другата страна Библията, като че ли стилистиката е една и съща. Абсолютно сте права в това, защото четейки документалното наследство на Левски, ние ще видим как във всяко негово писмо, във всеки негов текст има позовавания на Светото писание. Той дава конкретни примери. Търси онова, което е запечатано в паметта на поколенията християни като знание, като сентенции. Така че в тълкованието на словото на Левски човек трябва да има и една добра подготовка, богословка, за да може да влезе в така стила на Левски, да разкрие енигматичната страна на неговото слово и оттам пък да разбере силата на неговите призиви. Би ли могъл Левски да бъде наш съвременник? Актуален ли е Левски днес? Словото на Левски актуално ли е? Да, категорично твърдя това, защото и днес всички ние, българите и държавата ни, сме изправени пред подобни проблеми, пред които и тогавашното българско общество през 19 век е било изправено. И днес ние търсим своя път към Европа. И днес искаме да бъдем като другите европейски народи, както казва Левски. И днес се опитаме да изградим една демократска република по онзи модел, по който Левски я вижда в своите години. Общо взето, от тази гледна точка, Левски днес ни е толкова необходим, колкото е бил необходим и в края на възрожденската епоха. Да останем в тази библейска стилистика. Пророк ли е Левски на своето време, на нашето време? Пророк ми се звучи малко по-крайно, но това, което можем категорично да заявим, оценявайки и жизнения му път и идейното му наследство, е, че Левски чертае в далечното бъдеще това, което трябва българите да постигнат. Ако това може да наречем, че се нарича пророчество, да, в този смисъл Левски е пророк. Но Левски е един много земен човек, който мечтае за много хубави и земни неща.
Той мечтае за една свобода. За една свобода, в която всеки българин ще бъде равен с своя съсед, независимо той дали ще бъде християнин или мюсюлманин, дали ще бъде турчин, сърбин, грък, румънец или българин, евреин или арменец. Той мечтае за такива обикновени неща, но тези обикновени неща са вечни. И в този смисъл днес неговите идеи звучат достатъчно актуално, колкото са звучали и по това време. Как мислите, Парижката комуна, угарските въстания, съпротивата в Италия, тези процеси на 19 век, те ли са повлияли повече върху формирането на Левски или църквата? Кое е водещото при Левски в неговото формиране? Аз бих казал, че и едното и другото влияе върху идейното формиране и израстване на апостола, защото ако погледнем хронологически последователно, църквата е тази, която играе водещо така, значение има за формирането на Левски. Но паралелно с това, което той получава в българската църква като духовни така, завети, като основни принципи на поведение, като житейска етика, норми на поведение въобще. Паралелно с това, Левски има едно много силно влияние от всички тези големи процеси, които разтърсва Стария континент. Започвайки от революциите 1848-49, минавайки през национално-освободителните движения на Италия, Унгария, Чехия, той е много силно повлиян от идеите на мацинизма. Мацини е една икона на 19 век, на тогавашния модерен национализъм. И в възгледите на Левски ние можем да видим много общо с това, което Мацини проповядва като принципи на националните държави. Освен на Мацини, разбира се, върху възгледите на Левски оказват влияние и събитията, свързани с Парижката комуна, за която вие споменахте, но аз съм по-скоро склонен да търся по-силно влияние при Левски на републикански модел, който той възприема от Съединените американски щати чрез идеите на Каравелов. Да, в тази връзка искам да ви попитам кое е по-силно в Левски? Държавникът Левски или свещеникът Левски? Предвид това, че той казва, че държавата трябва да бъде чиста и свята република, а за него държавата същевременно от църковна гледна точка е храм. Аз отново не бих противопоставил едното на другото, защото ако четем документалното наследство на апостола, ние ще видим как и едното и другото вървят заедно. Левски более за българската църква. Той подкрепя всичко това, което е свързано с борбата за възстановяване на независимата българска църква. Ние ще видим как Левски във всеки един комитет, който създава тук и там из българско, ще търси контакт с местния духовник, с местния свещеник, с монасите в големите манастирски центрове. Не случайно, да кажем, един троянски манастир има самостоятелен революционен комитет. Тоест, Левски ще се опира на българското духовенство като една много важна социална категория в тогавашното българско общество. Но паралелно с църквата, паралелно с духовното, той ще търси и светското. В учителите, в богатите търговци, в големите предприемачи, защото той знае, че революцията трябва да бъде дело на целия български народ, не само на една или на друга прослойка. В този смисъл църква и държава във възгледите на Левски вървят заедно, ръка за ръка. Както ви представих в началото на моя анонс, вие сте водещ историограф в тази епоха. Типичен ли е той като разбиране, като възгледи? Знаем, че възрожденците са хора, вярващи, православни. Това е основното при тях. Ако беше типичен, нямаше да се отличава от обикновените свои сънародници, съвременици от това време. Но ако проследим неговия път, ще видим, че този път по нищо не се отличава от пътя на десетки и стотици други българи от това време. Както аз се изразявам, той е сред онези
български хлапети, които се раждат между Одринския мирен договор и Кримската война. 30-те години на 19 век е едно преломно време в Османската империя, която самата Османска империя тръгва да се модернизира, да се реформира. И това отваря страхотни нови възможности пред населението в империята. Левски е част от това население. Той тръгва по този път, по който тръгват хиляди българчета от това време. Школото и светското училище в Карлово, след което избира духовния път, защото стотици българи по това време с искрено желание се включват в редиците на българско духовенство, защото вярват, че българската църква трябва да се възстанови и тя е нужна на българския народ. А след това, по повелята на също това време, 60-те години, когато Раковски развява вече байрака в Белград с формиране на легията, той е готов веднага да се отзове, защото вижда, че това е пътя, по който България може да постигне онова, към което се стремат поколенията, към които принадлежи и той самия. Аз не спирам да вървя по пътя на сравнението между Исус и Левски. Не мислите ли, че дори в смъртта си, дори в смъртта си той е подобен на Исус? Знаеме, че Исус шест пъти са го разпитвали, Левски шест пъти са го разпитвали. Знаем, че учениците бягат в момента, в който залавят Исус. Всички се разбягват и никой не го спасява. Не мислите ли, че и там са еднакви? Има такива аналогии, които лесно могат да се направят. Един мой приятел много често каза, ние нямаме нужда от друг Христос, защото си имаме Левски. Тоест, дори днешните българи съзират в образа на Левски нещо, което напомня много в далечните времена на това, което Христос е бил за християните от това време. Има го това нещо, но все пак Левски носи своето. Това човешкото, за което аз споменах, е нещо, от което не можем да избягаме. Аз ще си позволя само един пример. Вие казахте, че фактологически нали, не е необходимо да навлизаме много в дебрите на историята, но ще ви припомня един епизод, който много често се коментира и с който се спекулира много често. Това е инцидента в Ловеч, в който Левски е през 1800... Не залавянето. Ага. Август месец 1872, когато при един опит да се взема пари от богат ловешки занаячия, който отказва да помогне на комитетското дело и дори заплашва местните комитетски дейци, че ще ги издаде на властите. Левски поема отговорността да влезе в дома на Денчо Халач, така се казва този ловешки занаячия и намирайки малко средства, които той взима, случайно в къщата се връща слугата на Денчо Халач, който се развиква за помощ и се създава една сериозна заплаха Левски да бъде арестуван и в тази ситуация, не виждайки друг изход, той убива слугата. Това, заради което църквата не иска да го препознае за светия? Да. Този епизод е разказван, коментиран, анализиран по разни начини. Но аз започнах да го разказвам точно заради това човешкото у Левски, защото в следващите дни той пише едно писмо до Каравелов, в което му разказва за този епизод. И от всяка дума в този негов разказ, един обективен читател ще види как Левски плаче. Душата му плаче за това, че той е трябвало да вземе живота на един млад човек, но в името на революцията. И онова, което ние знаем за случилото се непосредствено преди изпълнението на смъртната му присъда, която той прави своята изповед пред Софийския свещеник поп Тодор, разказва се след освобождението, че единственото, за което той иска прошка, е гибелта на това невинно момче. Ето го това човешко разбиране за революцията, която една необходимост да принуждава да вземеш един човешки живот, но същото време ти не можеш да си простиш себе си, за себе си, че си бил принуден да го направиш. Тончо Жечев, великият Тончо Жечев, казва за Левски, че той е народният Христос. Можем ли да кажем, че за всеки българин Левски е персоналният Христос, личният Христос? Изцяло бих подкрепил едно такова твърдение на професор Тончо Жечев, защото ако се вгледаме в интериора на всеки български дом, ще открием все някъде, във всеки български дом ще открием лика на Левски. В душата на всеки един българин името на Левски ще плъмти вътре. Ще носи някаква идея, някакъв заряд. За мен това е силата. Това е енигмата на апостола. Говорейки отново в стилистиката на Библията, не мислите ли, че дори образа на Каяфа прилича на този на Иванчо Хаджи Пенчевич?
Дори предателят му е... Да, има го и този момент. Има, въпреки че напоследък се появиха писания, които се опитват да реабилитират. Разкажете ми, това е нещо Петрович. Ново, да. Ами, твърди се, че Иванчо... Нека да кажем за нашите зрители, че Иванчо Хаджипенчович е този, който подписва. Да, той е част от следствената комисия и той е извънредната следствена комисия, която е образувана с решение на турското правителство и изпратена в София, за да участва в взимането на окончателните решения на съдбата на всички арестувани комитетски дейци. Иванчо Хаджипенчович в това време е сред най-издигналите се българи. Той е член на Държавния съвет на Османската империя, доверен човек на Митхат Паша, който е велик визир по това време в Османската империя. След освобождението той става депутат в Княжество България и започва да защитава тезата, че той се опитал да спаси Васил Левски, че е направил всичко възможно, за да отклони смъртната присъда, но законите на империята са били такива, че той не е могъл да не подпише тази смъртна присъда. Последните години се появиха разни писания, включително сериозни изследвания, в които е направен опит да се реабилитира образа на Иванчо Хаджипенчович като един голям патриот и българин с големи заслуги. Аз лично се съмнявам в подобни оценки, че са правомерни, защото това, което е извършил с подписа си Иванчо Хаджипенчович, е достатъчно, за да дадем една оценка за неговата роля в нашето национално освободително движение. Но пък живеем в едно общество, където плурализма е естествен и всеки има право да коментира по свой начин нашата национална история. В началото на нашия разговор казахме, че ще избягаме от пикантериите и жълтините, но в последно време се появи нещо, което доста ме впечатли и би говорило много лошо за нашия народ. Вярно ли е, че майката на Левски се е самоубила? Това е поредният голям спор в историческата наука. Появиха се сериозни изследвания. Карловци отричат това. Карловци отричат това. Много трудно е да се установи истината. Тези, които твърдят, че се е самоубила, имат своите аргументи. И те не са за подценяване. Но аз смятам, че когато говорим за Левски, и то особено в навечерието на неговото рождение, такива спорове не би трябвало да бъдат в центъра на общественото внимание. Но ние знаем трудната съдба, тежката, ужасна съдба на неговия брат, който умира абсолютно безславно и... Вярно е. Като просек. Вярно е. Въпреки, че е бил и опълченец, и е ранен в войната. Това е една тъжна констатация, която за пореден път трябва да направим. Че България не оценява своите герои. Да, ние не успяваме. Аз не бих казал България, ние българите. Защото като кажем България, се скриваме. И днес е така. И до ден днешен имаме този си адет да не оценяваме онези, които са по-големи от нас. И трябва човек да загине или да го изгубим, да минат години и тогава да кажем, ей, той беше голяма работа. Последен въпрос. Коректив и кошмар за нашите съвести ли е Левски? Да. Да. Това е тема, по която аз често се изказвам, особено заради пак този нашински обичай да обръщаме внимание на Левски само около две дати. 18-19 февруари и 18 юли. И кошмар е особено за нашите политици и не случайно те си го слагат на портрет зад гърба, а не срещу тях, за да го гледат в очите. Защото когато правят тъпоти, каквито правят, трябва да го гледат в очите, за да се съизмерват с него. Когато е зад гърба им, някак си им е по-лесно да вършат глупостите, които вършат. Безкрайно ви благодаря за този разговор, господин професор. Уважаеми зрители, надявам се да сме допринесли поне още малко за образа на Левски. До следващия път.